и никога няма да прости упорството ти. Не искам да губя детето си отново, Харолд. Реагираш така, сякаш не знаеш какво е любов. Не помниш ли нашите дни? Разходките ни край езерото, цъфналите лилии. Първата целувка. Не е същото. Осъзнаваш ли, че дъщеря ни се омъжила за чудовище? О, като крал от сапунен сериал си. Добре, добре. Нищо не се е случило. Лади-дади-дади-да, всичко е чудесно. Здравей, Харолд. Какво стана? Нищо, скъпа. Коляното ме върти. От кръстоносния поход ще се разтъпча малко навън. Качвай се, ще си говорим. Извинявай, кръстнице, но си лягам. Вече си взех хапчетата, започна да ме унася. Какво ще кажеш само за 2 минутки? О, здрасти. Какво ново? Нали помниш моя син? Принц Славен. Славен? О, ти ли си? Майчице, не съм те виждал от... Кога се дойде? О, преди около 5 минути, кралю, след като прекосих вековни ледове и безводни пустини. Качих се на върха на най-високата кула, за да търся... Мама ще се оправи. Той прекоси вековни ледове и безводни пустини. Качи се на скапания висок връх на скапаната висока кула. И какво да види? Вълк с неустановен пол, който му каза, че принцесата Исках само... е вече омъжена. Новината не е моя, очевидно той е закъснял. Спри колата! Харолд, принуждаваш ме да правя неща, които никак не искам да правя. Къде сме? Добре дошли в мазни мечти. Какво ще обичате? Диетата ми отиде. Да носи доволен. Така, 2 пържени плъха на клечка, пържен лук, За мен младежко меню. 1 младежко меню и Харолд картофки. Не, благодаря. Тогава пържено хлебче, какво искаш? Благодаря, нищо. Поръчката ви, кръстнице? А това е към младежкото меню. Заповядай, скъпи. С теб сключихме сделка, Харолд. Наистина ли искаш да се откажа от нея? В никакъв случай. Значи Фиона и синът ми ще се оженят. Да. Повярвай ми, Харолд, така ще е най-добре, не само за дъщеря ти, но и за кралството. Но какво мога да направя аз? Все ще измислиш нещо.